Скъпи ученици и учители, уважаеми родители и гости, отново училището звънче призовава децата на България към знание. Приветствие за учебната година ще произнесе директорът на нашето училище. Радваме се на вашата енергичност и ентусиазъм, защото те са ни нужни, за да дадем не само нужния старт на учебната година, но в край да се поздравим с един достоен финал. Решим да ходне за обяд, момиченцето бременено, знаменка шапчица червена, момиченцето бременено, шапчица червена. И земята наша е безкрайна, а се смира цялата сърце. Нашето небе дай дълбоко, нашите звезди са тъй големи, и земята стая ще седнете до първия приятел, ще видите усмивката на първия учител. Запомнете тези първи щастливи мигове, тяхното вълшебство ще ви води към големия свят на знанието. А вие знаете ли стихчета за първокласници? Да. Елате тука. Как се казвате? Жана. Митко. Хайде да чуем стихчетата. Да съм първокласник, то не е шега, колко много грижи имам аз сега. Плото соник топъм, времето си дям, миро на чуна си, трябва да си дям. Пиша букви и чета на глас. Ясно и внимава на час. Много грижи имам аз сега, да си първокласник, то не е шега. Здравей, първи клас! Първокласник стана аз. Здравей, първи клас! Ученик съм вече аз. Здравей, първи клас! Първокласник станах аз. Здравей, първи клас! Ученик съм вече аз. Чухме всички колко са подготвени нашите първокласници. Време е да ги поканим в нашето училище с първият за тях училищен звънец. Място!